Телепортираме се на място, което е толкова непознато, колкото и космосът. Преминаваме в друго измерение, където единствен господар е майката природа. Космически звуци в безпределната пустош от вечни ледове. Изолирана пулсираща капсула на човешкото любопитство към напълно непознатото. Антарктика – необятен свят на страховито надвиснали ледници, разсечени от злокобни пукнатини. Хапещ студ, коварен климат и безброй тайни, чакащи да бъдат разкрити. Ледена земя, на която стъпка в науката, изкуството и музиката оставяме и ние, българите.